спечелих вота според мен с това, че хората повярваха в промяната и поискаха развитие. Хората повярваха в промяната и поискаха развитие. Спечелих вота според мен с това, че хората повярваха в промяната и поискаха развитие. Хората търсят промяна, аз го казвам няколко пъти. Трите неща са това, което обещаваме в цялата кампания. Аз обещах да бъда почтен, обещах да работя в диалог и обещах на хората, че ще работим заедно. Конкретно кмета трябва да си върши ежедневната работа. Той трябва просто да върши работата, която като всеки друг работник. Това го казвам на всички. Оттам нататък ще поставим основата на тази програма, която аз представих на жителите на тази община. А тази програма е за по-дълъг период, не е в рамките на частичния мандат. Но Благоевград трябва да има визия. И аз всъщност предоставих визията на гражданите, така че тази община да започне пътя към своето бъдеще. Естествено, в програмата са ми заложени две индустриални зони и ще направя всичко възможно за това да се случат тези зони. Освен това, тук в центъра на града съм предвидил IT център и коворкинг зона, за която ще започна да работя веднага. Спечелих вота според мен с това, че хората повярваха в промяната и поискаха развитие. Хората търсят промяна, аз го казвам няколко пъти. Трите неща са това, което обещаваме в цялата кампания. Аз обещах да бъда почтен, обещах да работя в диалог и обещах на хората, че ще работим заедно. Конкретно кмета трябва да си върши ежедневната работа. Той трябва просто да върши работата, която като всеки друг работник. Това го казвам на всички. Оттам нататък ще поставим основата на тази програма, която аз представих на жителите на тази община. А тази програма е за по-дълъг период, не е в рамките на частичния мандат. Но Благоевград трябва да има визия. И аз всъщност предоставих визията на гражданите, така че тази община да започне пътя към своето бъдеще. Естествено, в програмата са ми заложени две индустриални зони и ще направя всичко възможно за това да се случат тези зони. Освен това, тук в центъра на града съм предвидил IT център и коворкинг зона, за която ще започна да работя веднага. Конкретно кмета трябва да си върши ежедневната работа. Той трябва просто да върши работата, която като всеки друг работник. Това го казвам на всички. Оттам нататък ще поставим основата на тази програма, която аз представих на жителите на тази община. А тази програма е за по-дълъг период, не е в рамките на частичния мандат. Но Благоевград трябва да има визия. И аз всъщност предоставих визията на гражданите, така че тази община да започне пътя към своето бъдеще.